Здравейте, приятели! Това е нашата приятелка, която преди 2 седмици оперирахме поради спинална стеноза в поясния отдел и счупване на прешен в гръбначния стълб. Преди да се оперирам, бях с големи болки в кръста от дясната страна и десния край. И почнах да ходя с бастун. Колко време? 1 година. Пробва ли с хапчета да се лекуваш? С аналгин. Помагаха ли хапчетата? До някъде аналгина, да. Малко помагаше. Да. Постъпих тук при доктор. Играй тук. Високо От радост и от всичко. И моля, който не се чувства добре, да заповяда. На втория ден започнах да ставам и да вървя самостоятелно. На третия ден да е жив и здрав ме изписа. Веднага след операцията, как ходеше с бастун или? Веднага махнах бастуна. Започнах крачка по крачка по коридора и много се радвам до ден днешен. Хапчета приемаш ли нещо? Не, никакви хапчета не приема. Болките от преди операцията минаха. Абсолютно. Операцията много спасява. Благодаря ти много за доверието, миличка. Да си жив и здрав, докторе! И това е, усмивката е най-голямата награда. Всичко най-хубаво ви желая. Заповядайте без да се страхувате.